ние номинираме Валери Симеонов за водач на листата на Обединени патриоти в предстоящите избори. Евроизбори. Затова в Европейския парламент трябва да отиват хора, които могат да отстояват български интерес. И въпреки, че господин Симеонов так... затова смятам, че той е, е правилният човек от тази коалиция, който би могъл да оставя интересите и ръководството на СЕК да го подкрепи за водач на листата на нашето обединение. Ние номинираме Валери Симеонов за водач на листата на Обединени патриоти в предстоящите избори. Евроизбори.